Добър вечер от студиото в Петрична телевизия Запад. Започва емисията новини на 25 януари сряда в първата минута. Ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Йоана Иванова от село Яворница, която се бори с сарком на Юинг, е била преместена в интензивния сектор на клиниката в Турция, където се лекува. Категорична позиция по две от внесните предложения до Общински съвет Сандански изразява координаторът на партия ГЕРБ Стоян Стоев. Реставратор работи над епиграфския надпис на император Галерий до Хераклейците. Пореден успех за профилирана гимназия Пейо Яворов, ученик на гимназията на второ място на международно езиково състезание. Министерство на труда и социалната политика започна кампания по набиране на проектни предложения за достъпна жилищна среда и лична мобилност на хора с увреждания. Вихрен Сандански продължава подготовката си за пролетния дял на първенството в Югозападната трета лига. Един родителски призив отново за помощ и подкрепа за спасяване живота на 19-годишната Йоана Иванова от Петричкото село Яворница, която вече пета година се бори с коварното заболяване сарком на Юинг. Един родителски призив за спасяване живота на 19-годишната Йоана от село Яворница, която вече пета година се бори с коварното заболяване сарком на Юинг. В момента Йоана се намира още в турската клиника, в която провежда своето лечение от 2018 година насам. От нощи обаче състоянието на младото борбено момиче се е влошило. Това е наложило Йоана да бъде преместена в интензивно отделение. Престоят в него на ден струва 1500 евро. По дарителската сметка на Йоана няма достатъчно средства, които да дадат спокойствие, че докато се налага, ще се погасяват парите за интензивния сектор на клиниката заради критичното положение в този момент на Йоана. Осложненията, настъпили през последната нощ, са овладени за сега. Необходими са средства. Затова апелът на семейството на Йоана е към всички. Да помогнем и този път в битката на младото момиче. На Facebook страницата Steps Mayo има нужната информация за начините, по които всеки може да направи дарение. Да подкрепим Йоана и нейното семейство. Категорична позиция по две от внесените предложения за предстоящото редовно заседание на Общинският съвет в Сандански изрази пред телевизия Запад днес общинският координатор на политическа партия ГЕРБ в курортния град Стоян Стоев. Той засегна ремонтът на булевард Европа в град Сандански и предложението за одобряване на подробен устройствен план на градски парк Свети Врач. На предстоящото редовно заседание на Общински съвет Сандански ще бъдат разгледани два от най-важните от години проблеми в общината – ремонтът на булевард Европа и подробния устройствен план за парк Свети Врач. Общинската структура на политическа партия ГЕРБ Сандански винаги са имали мнение и отношение по тези важни за гражданите на общината въпроси. Днес пред нас своя коментар направи координаторът на политическа партия ГЕРБ Сандански Стоян Стоев. По отношение на булевард Европа, всички знаем, че преди около 7 месеца стартира така ремонта на дълго очаквания булевард. За съжаление, след един куп обещания кога ще бъде завършен, началото на януари, края на декември, той все още не е завършен. Това, което предизвика така и нашата позиция и позицията да не подкрепим утре точката за актуализацията на булевард Европа, е факта, че той се актуализира вече няколко пъти и в един момент от сметна стойност 4 милиона и 600 хиляди, грубо проекта стана 6 милиона и 500 хиляди. На сесията октомври месец на 27, когато беше предложен за първи път актуализацията, беше актуализиран с 1 милион и 100. Сегашната актуализация ни се предлага с мотив методиката, която е одобрена от служебното правителство. Истината е, че тази методика е била одобрена и по време на първата актуализация. Методиката е одобрена може би около средата или края на месец септември, където много точно и ясно казва как и колко трябва да се актуализира. И тук вече този факт буди много въпроси и много съмнения. Защо не е направена актуализацията на един път? Защо се прави на парче? Какви са целите на тази актуализация? След като фирмата в началото е искала конкретна сума пари, не са ли стигали тези пари? Защо сега ни се предлага сегашната актуализация да залегне в капиталовите разходи за 2023 и забележете за 2024 година? Нали? Изключвам факта, че през последните така седмици много хора се свързваха с нас, идваха в офиса да изказват възмущението си от това, че липсва всякаква организация на движението
по време на строително-монтажните работи, за това, че проектът не е съобразен с желанието на голяма част от бизнесите на територията на булевард Европа. Така че нашата позиция ще бъде твърдо против. Ние сме изразили публично и в социалните мрежи и се позоваваме единствено и само така на конкретни числа, които общината ни е предоставила. По отношение на другата важна тема, нали, касаеща жителите на нашата община, ПУП-а на парк Сандански, както знаете, ние сме може би единствените, които през изминалите 3 години, ако не на всяка сесия, буквално през няколко сесии сме поставили въпроса какво се случва с ПУП-а на парка. За нас ПУП-а на парка трябва да бъде приет във варианта, в който е предложен от проектантите, за да може максимално да защитиме нашия парк, парка, който всички ние, не само жителите на общината, а и гостите на града обичат и обожават да се разхождат в него. И за да може да съхраним това, което ни е останало, нали, като наследство, да го оставим и ние на нашите деца и да можем да предпазим нашия парк от евентуално застрояване. Така че тук също ще отстояваме нашата позиция да бъде приет ПУП-а на парка в варианта, в който е изготвен проекта и не сме склонни на абсолютно никакви други компромиси. Преди дни Стоян Стоев е провел среща заедно с лидера на младежката организация на Европейската народна партия, евродепутатът Лидия Перейра, която е била в България по покана на евродепутата Андрей Новаков. Ето и какво са обсъдили тримата по време на визитата и в България. Аз съм изключително щастлив, че имахме възможност да проведем такава среща с нея. Истината е, че първоначално срещата трябваше да бъде в Сандански, да организираме среща с младите хора в Сандански, на която тя да им поговори за програмите Еразъм, за възможностите за развитие на младите хора, но неотложни ангажименти ги накараха да се върнат бързо в София. Но на среща, която проведохме, и обясних и за нашите младежи, за това, че имаме изключително креативни, надарени деца. Поканих я следващия път да дойде в Сандански да проведем една такава среща. От своя страна пък тя ни покани в нейната родна държава Португалия, за да черпиме опити оттам. Това беше така един добър старт на годината, като сме си начертали доста амбициозен план с оглед на така на очертаващата се изборна година. Искаме да се фокусираме върху младите хора, да им обясним какви са възможностите, как може да се развиват, какви възможности да търсят чрез нашите евродепутати, чрез Европарламента. Отделно наред с това нещо сме си планирали други малки местни инициативи, които така с годините се утвърдиха като традиция, където можем да облагородяваме населените места в общината, да правим някакви видими неща за хората, доколкото ни позволяват възможностите със собствени средства, така да им показваме, че не са забравени. Реставратор приключи работа над епиграфският надпис на римският император Галерий към хераклейците, защото на отделни места са локализирани пукнатини. Този артефакт е с изключително научно значение, защото практически слага край на продължилите десетилетия спорове за локализирането на античния град Хераклея Синтика. Това припомни пред телевизия Запад ръководителят на теренните проучвания в античния полис, доцент доктор Людмил Вагалински. Преди 20 години в местността Рупите е намерена мраморната стела, на която е издялано писмото на римският император Галерий, даващо градски права на населението на Хераклея, отговор на молбата им за възстановяване на тези права. Надписът представлява изключителна ценност, която се съхранява от момента на намирането до днес в Петричкия исторически музей, а грижата за запазването остава. Надписът е, може би, най-важният за историята на Хераклея Синтика. Намерен е 2002 година, спасен от полицията от Именияри, които се готвили да го изнесат. И благодарение на този надпис беше прекратен един 100 годишен спор между учените, къде точно се намира известният от древните писмени извори град Хераклея Синтика. Този надпис закова мястото му, а именно в местността Рупите, където си го знаеме. И 5 години по-късно, на 2007 година, започнах там разкопки на едно голо поле, но ние вече знаехме от този надпис, че така, тук има голямо селище и това селище е именно Хераклея Синтика.
Това е много важен артефакт. И имахме така тревога. Първо ме алармира директора на музея Писерков, че има така, забелязва се промяна в надписа, известна ерозия в камъка и това много ни притесни. И музейните колеги в Петрич реагираха своевременно и както сте видели, реставратор от Регионалния исторически музей Калин Тодоров е работи върху него, така приключил е, стабилизирал го е, ни консолиданти се вкарват по специален начин, почистил го е допълнително и ще се наблюдава дали процесът ще се възобнови, в каква степен. Много е важно да опазим богато наследство на Хераклея, след като сме го извадили от земните недра и да го стопанисваме. В тази връзка, понеже си говорим с реставратора, те са много важни хора, не са ни много в България, пък тези с опит са още по-малко и той е един от тях. Той е подготвил сега предписания, които ще бъдат предадени на музея в Петрич и не само за този паметник, и за цялата среда като влажност и температура. Вероятно ще трябва да се вземат още един-два измервателни уреда, по-добри от това, с което разполага музея, за да се следи през цялото денонощие какво се случва с температурата и влажността, защото имаме съмнение, че има амплитуди и те трябва да бъдат овладени, ако бъдат доказани. И тези температурни и във влагата отклонения влияят недобре на изложените в музея предмети, като не говоря само за археологията, възможно е това да се отрази и на останалите, примерно на етнографията, да речеме. Но този процес трябва да бъде много внимателно следен и контролиран, за да не се изложиме и да направим фал. Обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите продължава да привлича интереса както на учените, така и на туристи от над 100 държави. Извършваните през годините археологически разкопки и проучвания разкриха немалка част от античния полис, в това число градска архитектура и информация за бита на хераклейците. Поредно признание за профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич, по английски език от Асоциацията на Кеймбридж училищата в България. Ученик на Петричката гимназия зае престижното второ място на международния кръг на състезанието Кенгуру по английски език. Надежда Дилгерова от 9-я клас на профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич, успя да се класира за участие в Международната олимпиада на Кеймбридж по английски език след отлично представяне на два кръга преди това. В този авторитетен финален етап Надежда се представи също отлично. Като участник от България се класира на престижното второ място, висока атестация за нивото на владеене на чуждия език. Състезанията се организират от Асоциацията на Кеймбридж училищата в България, която членува и профилирана гимназия Пейо Яворов. Отличничката по английски език Надежда Дилгерова е избрала преди година профил чужди езици в гимназията. Нейн преподавател по английски език е госпожа Стамена Терзиева. Според мен английският език, тъй като се използва много масово в целият свят, мисля, че отваря много нови хоризонти и човек има много повече възможности, когато овладее чуждият език напълно. Винаги съм била доста добра в този предмет. Винаги съм овладявала езиците с лекота. Мислех, че ще е добре да уча и втори чужд език, защото френски език винаги ми е харесвал и затова реших да избера тази паралелка. Какво означава второ място на международен кръг на състезание по английски език? Каква тежест има и наградата, която си получила, като отваряме скоба да подчертаем, че гимназия Яворов е асоцииран член на Кеймбридж училищата в България и по тази линия се провежда тази състезания? Ще се опитам да го обясня, като може би спомена, че на училищния кръг се явихме, мисля, около 5 човека на ниво B1, но на националният кръг стигат само 4 човека до международен кръг, като в моето ниво имаше 52, мисля, участници или нещо такова и аз бях първо място на национален кръг, затова стигнах до международния кръг, където също така имаше доста участници, не мога да се сетя точно колко от нивото, но мисля, че е голямо постижение, със сигурност има тежест, предполагам, че би се взело предвид и когато кандидатствам в
университети, различни университети. Има ли леко притеснение, когато се съревноваваш по чужд език с други ученици, които идват също от училище, където е застъпено сериозно чуждоезиковото обучение? Не си само тук сред свои връстници. Ами, имаше леко притеснение, наистина, защото имаше ученици от София, примерно, и от много големи езикови гимназии, затова има определено напрежение просто, но не съм се притеснявала чак толкова, просто бях уверена в собствените си знания. Ежедневно учене по няколко часа, това ли означава да успееш да овладееш чуждия език? Надежда, ти вече от позицията и на рутината, която имаш. Ами, това е една част от овладяването, също така може да си помагаш извън училище, тъй като аз всъщност мисля, че може би приемането на различни, примерно четенето на книги, гледането на различни видеа на езика също така помага по много естествен начин да се развият езикови умения. Ще се впуснеш ли пак в състезанията, организирани по линия на Асоциацията на Кембридж училищата в България? Мисля, че да. Мисля, че наистина беше много приятно и бих искала пак да ида на международен кръг, тъй като най-приятното е да се стигне до там и да се запознаваш с различни хора и самите. Дори не толкова състезанието и съревноваването, колкото запознанствата и самото изживяване, може би да стигна до някаква по-далечна държава. Супер. На международния кръг. На кого казваш благодаря? Бих искала да благодаря на госпожа Стамена Терзиева, тъй като тя много се труди, за да може училището изобщо да е училище от асоциацията и ние да имаме възможността да се явим на това състезание. Исках да благодаря и на всичките ми преподаватели по английски език от 2 до 9 клас вече. Бих искала да благодаря, разбира се, на родителите си, които ме подкрепят, и на класа също така. Само преди дни ученик на профилирана гимназия Пейо Яворов взе първа награда и в националния кръг на състезанието по творческо писане на английски език. Стихотворението на Божидар Таманов от 8-я клас, профил чужди езици, с преподавател по английски език госпожа Доника Димитрова, беше класирано на първо място. Да продължават успехите! Полицаи намериха откраднат лек автомобил. В подаденият сигнал до районното управление в Петрич собственикът посочил, че колата му изчезнала между 10 часа на 23 януари и 21:30 на 24 януари. Била е паркирана в село Михнево. Работещите по случая униформени служители предприели незабавни действия, в резултат на което леки автомобил е бил намерен на автомагистрала Струма между градовете Петрич и Сандански. За случая е сезирана компетентната прокуратура. Образувано е досъдебно производство, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР. Министерство на труда и социалната политика започна кампания по набирането на проекти, които ще се финансират по линия на Националната програма за достъпна жилищна среда и лична мобилност на хора с увреждания за 2023 година. Проектите могат да се подават в срок до 24 април. Ето и подробностите. По компонент достъпна жилищна среда хората с увреждания могат да кандидатстват до 24 април с предложения за изграждане и монтиране на рампи, подемни платформи и асансьори. Всеки одобрен проект ще бъде финансиран с до 100 000 лева от Министерство на труда и социалната политика. В случаите, в които стойността на проекта е по-висока, кандидатите ще могат да съфинансират изпълнението на допустимите дейности. По компонента могат да кандидатстват собственици на жилища, които са с трайни увреждания и се придвижват с инвалидни колички, с постоянен или настоящ адрес в същата сграда. Допустими кандидати са издружения на собственици в етажната собственост в многофамилни жилищни сгради, в които има хора с трайни увреждания, придвижващи се с инвалидни колички, с постоянен или настоящ адрес в посочената сграда. Одобрените проекти по компонент 2 – лична мобилност – ще се финансират с сума до 8000 лева. Средствата ще се отпускат за преустройство на лек автомобил за човек с трайни увреждания, монтиране на помощно съоръжение или приспособление за качване и сваляне на инвалидна количка в моторно превозно средство, както и за закупуване на автомобил с вече извършено изменение. Кандидатите ще могат да получат и средства за шофьорски курс. Право да кандидатстват по този компонент имат хора с трайни увреждания, с доказан дефицит на долни или горни крайници и решения на органите на медицинска експертиза, които имат документ, че са физически годни да бъдат шофьори. Общински футболен клуб Вихрен Сандански продължава с контролните матчове в подготовката си за пролетния дял на първенството в Югозападната трета лига. Днес тимът на Сандански и игра среща с Спартак Плевен.
Подготовката за пролетния дял на Югозападната трета лига на Общинския футболен клуб Вихрен продължава. И днес санданският им изигра своя втори контролен матч срещу отбора на Спартак Плевен. Първата контрола завърши с убедителен резултат 1-0 и победа за отбора на Вихрен срещу Струмска Слава. Коментарът за подготовката на отбора от треньора Ивайло Василев вижте сега. Радостното е, че всички в отбора са здрави. Така вървиме горе-долу по план подготвителния период. Все още сме в много начална фаза, така умората вече преобладава. Това, което забелязваме и в днешната контролна среща първо по време, имаме проблясъци на хубави неща, но наистина умората така малко ги затормозява момчетата в по-тънките детайли на играта да изпускат концентрация и да допускаме нелепи грешки. С оглед на предната контролна среща, там съм удовлетворен, добре се представихме, както и днес първо по време, въпреки да не се повтарям, нали, допуснатите грешки и голове в нашата врата, има много позитивни неща, има и детайли, върху които трябва да работим. Новите попълнения как се справят за сега? Ами, преминава успешно адаптацията им, все още им е нужно време, работа с мен да привикнат към изискванията. Така отбора ги е приел, колектива е на ниво, тъй че остава вече само единствено да работиме. Следващата среща, кога е тя? В събота с Дунав Русе. Резултатът от днешния матч бе 3-2 за отбора на Спартак Плевен. Двата гола за Вихрен отбеляза новото попълнение за отбора Томи Костадинов. Срещата с Дунав Русе отново ще се играе на стадиона в село Лебница. Днес Православната църква почита денят на свети Григорий Богослов. Празник имат всички, които носят имената Григор, Григорий и Гриша. За хората, които се интересуват от значението на името, Григор означава бодърстващ. Честит празник! Свети Григорий Богослов е бил родом от град Назианск, Кападокийска област. Затова можем да го открием в литературата, и като Назиански бил е и 12 години архиепископ на църквата в Цариград, откъдето пък идва името Цариградски. На времето са имали обичай, посочвайки областта или града, в който се е родила или живяла дадена личност, по тях да я определят и идентифицират. За нашите именици, освен че Свети Григорий е бил изключително богоотдаден и праведен човек, което се подразбира, щом е бил обявен за светец, е важно да се каже и любопитно, че той бил един човек с много задълбочени интереси в областта на науката. Въпреки че по образец на житията го описват като вглъбен в себе си и богосъзерцателен, Свети Григорий е бил освен това и талантлив поет и писател, което се свежда от запазените му писма и автобиографични стихове. За да канонизират някого, той е трябвало да отговаря на определени условия, част от които са включвали праведен живот и милосърдие към бедните. А Свети Григорий Богослов се е отнасил много състрадателно към бедните и се е стараял всячески да облегчи страданията им. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни. Утре към страната ни ще приближава средиземноморски циклон. Ще има значителна облачност и от югозапад ще започнат превалявания. Минималните температури ще бъдат около 0, а дневните от 0-1 градуса по високите полета на запад до 7-8 градуса в източните райони. След обяд валежите ще обхванат голяма част от страната, като в западната половина и високите места ще бъде предимно от сняг, в най-ниското на югозапад и северозапад от дъжд и сняг. В петък остава предимно облачно, като в южните части на страната валежите постепенно ще отслабват и спират, освен на отделни места в планините. Преваляванията ще продължат с прекъсвания в най-северните части, като постепенно и там ще отслабват. Температурите остават най-често от около минус 2 до 3 градуса сутрин и от 2 до 7 градуса след обяд. В събота преваляванията ще спират навсякъде, освен на отделни места около Стара планина и на север, където все още ще превалява слаб или съвсем слаб сняг. Вятърът от североизток ще отслабне и ще започне да се ориентира от север-северозапад, а по-късно от запад-северозапад. В неделя минималните температури ще бъдат от около минус 3-4 градуса по високите полета до плюс 2 градуса, а дневните без съществена промяна от 2 до 7 градуса. Облачността ще бъде променлива, по-често значителна, а слаби превалявания са възможни само на изолирани места и няма да бъдат съществени.
Така в събитие видяхме по-важното от 25 януари. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. А с още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре.